Ей, значи човек да не ви остави за 2 седмици сами. Какво ви беше направил Асад, че така постъпихте? Така, сега сериозно. Близкия изток е такова място, дето трудно може да намерим положителен герой последните десетилетия, пък може би и столетия. Кой бил в Ал-Кайда, кой още е, и всякакви други екстремисти се бият за контрол над ресурси и население. И понеже е изключително заплетена територия, даже не мисля да търся положителния герой в случая. Видяхме обаче една, хайде не беше чак 3-дневна специална военна операция, но някак не беше от дългичките. Преди да легнеш картата е една, на сутринта е съвсем друга. Някак си термина напредват по всички фронтове беше по-подходящ за Сирия. Резултата също е видим. Сирийските бежанци в Турция вече масово се връщат към каквото е останало от домовете им. А кадрите от затворите в Сирия говорят сами за себе си. Майки родили в плен, деца живяли само за трешетки, хора оковани в келиите, бесилки. Вече всички знаем от какво точно са бягали сирийците. Какво ще е бъдещето на държавата? Това никой не го знае. Дали ще продължи борбата между религиозни групи? Надявам се не. Дали Иран ще продължи да финансира конфликти там? Силно се надявам, че не. Ще тръгне ли Сирия по един по-демократичен път? Ще пробват ли различните мюсюлмани, християни и кюрди да живеят заедно? Много, ама много се надявам, че да. Но в момента не знаем. Хубаво ли е, че Асад вече не е на власт? Със сигурност. Надеждите, които сирийците имаха за управлението му, умряха с бомбардировките на Алепо. Ако някой не е в течение, не, това не бяха американците, едни други бяха. Пак с бяло, синьо и червено на знамето. Асад падна като всеки диктатор, който разчита на сила, за да се държи на власт. В случая на военна сила от други страни. И отиде къде? В Москва. Да прави компания на Янукович. Иронията тук не може да е по-силна. Добре ще е обаче да отбележим няколко неща. Първо, Израел поразреди сериозно редиците както на Хизбула, така и на Хамас. Русия е затънала в украинска кал. Иран се чуди дали Тръмп няма да направи някоя пакост. И един диктатор взе, че падна. От тук и първия извод. Когато хората не са с теб и силата ти на диктатор отслабне, се случва само и единствено това. И при всичките слабости на демокрацията, нуждата от диалог и взимане на решения заедно, властта не се сменя с кръв, стрелба и страдание. А диктатора свършва или буквално, или гледа да отлети бързо на някъде. Отлита като руски правителствен самолет, когато се разреши ползване на далекобойни оръжия. Втория важен момент. Чудя се колко от съвременните диктатори са гледали случващото се и са се почесвали нервно, където не ги сърби. Колко са се замислили, дали аз не съм следващият? Жените в Иран, като си сваляха бурките, колко пък да ме харесват? И третия важен момент. Какви вътрешни борби се засилват в диктатурите при едно такова отслабване на режима? Дали, например, един диктатор, да го наречем Пулпин, не би се притеснил? Това ако някой негов принципно подчинен, да го наречем Гадиров, реши да оспорва негови решения. Реши да завземе някоя успешна корпорация, да вземе да обявява членове на парламента за врагове и да изисква освобождаване на разни хора, защото са от неговите, например. С други думи, както беше казал бай Тошо, те и на коча тия се клатят, ама не падат. Не падат, ама тръгнат ли да падат, всичко става много бързо. И коча изчезва. Благодаря за вниманието, пожелавам ви безсмъртие.